за мъжки манипулации, за самочувствие, за увереност. Ще си поговорим тази вечер. Давам време да се съберем. И докато го правим, ще ви издам един съвет за красота. Здравейте, момичета! Как сте? Здравейте на всички! Еми, виждам те. Здравейте, здравейте! Виждам, че не сте заспали все още. И виждам моите алфа лейдис. Как сте, красавици? Михаела, добър вечер. Радвам се още веднъж да ви видя. И тази вечер исках да поговорим малко за земната енергия, за именно темите свързани с нея. Това са увереност. Свързваме земната енергия с първа и трета чакра, а на тези чакри имаме глаголите аз имам и аз мога. И увереността във всеки един аспект се свързва с трети център и също така с първи. Ще разгледаме по какъв начин, но преди това нека дадем малко време да се съберем повече хора. И докато ги изчакваме, момичета, нещо, което наблюдавам за лице и е супер полезно. Прави кожата много хидратирана, по-плътна, по-мека, пухкава, с равен тен. Това са ампули хиалуронова киселина. Преди доста ги използвах, после бях забравила за тях и сега наскоро пак реших да си взема. Аз съм в Испания и няма смисъл да ви показвам, защото си взимам ампули от тукашен местен производител, но ампули в момента хиалуронова киселина или капки можете да намерите на различни компании в различен диапазон цени, така че пробвайте. Как аз я нанасям? Аз взимам и нанасям първо около зоната на очите и след това на цялото лице и сутрин и вечер преди серум, преди крем за лице. И изчаквам малко, защото нека всяко нещо си попие. Отделно хиалуроновата киселина, също такива на капки ползвам ниацинамид и салицилова киселина за черните точки. Нещо, което също наскоро открих благодарение на Инстаграм. На едно видео, което ще намеря отново и ще го постна в моя профил, да може да го гледате. Значи, точно там е показано как хиалуроновата киселина освежава и напоява клетките и те стават по-обемни и по-хидратирани. А салициловата киселина буквално прониква в порите и изчиства. И за тези от вас, които имате черни точки на носа или в зоната, което е тук, от двете страни на нослето, ако имате пори и ви се събират черни точки, супер много ви препоръчвам да вземете салицилова киселина. Сега ще ви покажа аз каква имам. Така. Значи аз съм взела на Ordinary. Това е салициловата киселина 2%. И ниацинамид, който слагам в отново зоната и на нослето, където имам по-мазен тип кожа. Тоест, моят тип кожа е смесен, затова в определени части на лицето използвам определени продукти. И за тези от вас, които имат тези особености на кожата, можете да вземете това като препоръка и да пробвате. Какво още беше интересно за това? Хиалуроновата киселина 100% ви препоръчвам, много изравнява тена. Въобще кожата е супер сияйна, супер хубава. След такива продукти, които са тип като някакви еликсири, след тях слагам серум и серума, сигурно знаете, аз не знаех доскоро. Разликата между серума и крема за лице е, че серума прониква на много по-дълбоко ниво. И след серума вече е крема за лице. Тоест, това е някаква моя нова рутина. Преди толкова много неща не си слагах, обаче сега забелязвам, че от жегата, поне тук в Испания, е много горещо все още. Днес беше пак 33 градуса с 80% влажност.
И това доста изтощава и косата, и кожата. И хиалуроновата киселина просто прави нещо уникално. Чувала съм и от мъже, така да са супер във възторг от именно чиста хиалуронова киселина на капки или на ампули. Пробвайте, наистина, от сърце ви препоръчвам и много ще ви хареса. А сега виждам, че сме вече малко повече и можем да започнем всъщност основната ни тема, която засяга земната енергия. Това е архетип хазяйка и като комбинации тя се комбинира с въздух или с вода. Тогава получаваме архетипи хазяйка момиче и архетип хазяйка кралица. И въобще конкретно тази земна енергия какво ни дава и с какво е свързана. Най-яркото нещо, което може би и най-много се навбива на очи, това е самооценката, самочувствието и любовта към себе си, но в смисъл не безусловната любов към себе си, която е в сърцето, а любовта към себе си тип заслужавам или не. Тоест в трети център, това е слънчевия сплит, там са нашите постижения. И на базата на тези наши постижения често ние обичаме или не обичаме себе си и се считаме за достойни или недостойни за любов. И това е травмата на нарцисизма, нарцистическата травма. Така че, мисля, че ако изгледате този лайв, ще бъде много полезно, защото в днешно време нарцисизма е супер разпространен. Вихри се. Въобще цялото ни общество стана доста нарцистично. И защо се получи така? Най-вече заради социалните мрежи и образа. И всъщност в този трети център са нашите социални роли. И в тези социални роли влиза всичко. Ролята на красавица, ролята на успешна, ролята на неуспешна, на майка, на съпруга, на свободна, на любовница, на кариеристка, на приятелка, на дъщеря. Тоест абсолютно всичко, което ние изпълняваме като роли, всичко минава през този трети център. И в този трети център любовта, както ви казах, е условна. И трети център е социален, т.е. и нарцисизма е такава една травма, супер свързана с социума, с обществото и тя се характеризира с вътрешна пустота. Когато сме след малко ще чета въпроси, защо вътрешна пустота? Самата земна енергия е насочена към отношения и общуване. Нейната противоположност, това е огнената енергия. А огнената енергия, това е творческа и сексуална енергия, която е повече насочена навътре. И тези хора често са по-затворени, по-саможиви. Творците, това са обратното на хазяите. Творците, първооткривателите също, те често са доста така по-несоциални. Те не могат да уговарят, да продават, не могат да се реализират така широко в обществото. Докато един човек, една жена, един мъж с водещи енергии, които включват земя, могат да се реализират много по-широко и успешно в социалния кръг, просто защото те могат да общуват, те са добри в това да се свързват, в това да създават комуникация, да създават отношения, да скъсяват дистанция, да създават дистанция, ако се налага за отношенията. И въобще тема отношения, включително, е тема, която се свързва с именно земната енергия. Така че, ако в нашия живот куцат отношенията, то хубаво е да погледнем какво се случва на първи и на трети енергиен център. И защо тези центрове и конкретно трети и земната енергия, защо са свързани с популярния нарцисизъм? Защото именно
с цел да се създадат отношения, да се получат някакви социални облаги, в смисъл облаги в обществото, благодарение на репутация и така нататък, тези хора често могат да се престорят, да играят различни роли. Знаейки, че това не е автентично, истинско, но за да имат облагата, те могат да го направят. Това са чисто интересчество, интереси. Да. И какво прави слаби тези хора? Това, че не са свързани с себе си много пъти, че нямат този вътрешен свят, който е така богат и изобилен при творците, при огнената енергия, и те търсят да запълнят тази празнота отвън. И ето тук забелязваме отново ярка нарцистическа черта, да търсим да запълним това, което чувстваме като празно вътре с външни маркери. И за нарцисизма какво е характерно? Да имат по-много от всичко, всичко да е видно, показно, много пари, много демонстрация. И наскоро ме бяхте питали, бяхте ми задали въпрос, какво мисля за жените, които постоянно постват снимки в социалните мрежи. Въобще, просенето на внимание отново също е характерно за този тип хора, които са особено с вода и земя. Това е архетип търговец. За тях е супер характерно да просят внимание и за тях е характерно да се представят в светлини, които знаят, че ще им донесат това внимание. Или да правят неща само за да получат внимание. Защо? Защото вътре те не се чувстват достатъчно добри, не се чувстват достатъчно изпълнени и имат нужда от тази обратна връзка от света, постоянно да им се повтаря, че са хубави, че са готини, постоянно да им се реагира. И всъщност това просене на внимание, тази демонстрация, какво говори? Говори, че няма самочувствие, няма база, няма стабилност и вътрешна напълненост. Да? И това е супер видно в днешно време. Дори наскоро гледах някакви такива прояви на различни жени, които следя, но това го правят и мъжете. Аз просто не следя особено много мъже, предимно жени, но в днешно време мъжете също супер много го правят. И въобще, когато имаме здрава самооценка, здраво самочувствие, ние нямаме нужда от външни потвърждения. И това е всъщност силата на земната енергия. Да имаме представа за себе си, мнение за себе си и то да не се променя от това дали днес сме получили някакво внимание или не. Тоест, какво се случва при нарцисизма? При нарцисизма представата за себе си е наранена. Представата за себе си е разрушена и е много нищожна. Да, щях да ви кажа на руски. И е супер нищожна. И нарцисиста какво се опитва непрекъснато да направи? Да запълни тази празнота, да се дигне тези точки, които чувства, че ги няма. А той често ги няма. Защо? Защото не познава себе си, не се занимава с себе си, не се развива. Между другото, най-слабо развиващите се хора обикновено са, или в повечето случаи са, комбинация вода с земя. Тоест, застиват на едно място и не учат, не се запознават, не се развиват, не се движат напред. И тогава те сами чувстват, че вървят назад, че има някакъв минус, а другите около тях се променят, развиват, слушат им се интересни неща. И това всичко става комплекс за малоценност. Да, и какво можем да направим изобщо? Какво да предприемем, ако забележим в себе си такъв комплекс? И той може да е във всеки един аспект. В аспекта на външния вид, на образование, на успех, на постижения, на връзки и така нататък. Първото нещо е да спрем да се сравняваме. Не знам дали съм ви го казвала много пъти, но ето сега пак ще ви го кажа. Това, което изключително много
подхранва, усилва, задълбочава травма от чувство за малоценност, комплекс за малоценност, комплекс не съм достатъчна, не съм достатъчно добра или не съм достатъчно каквото и да е, това е сравнението. Също така, идеализацията. Когато има когато ние търсим нещо, което е или виждаме постоянно нещо, което е например, тя е най-хубава или тя е най-известна. Или, например, нейната коса е най-дълга. Тоест, когато имаме сравнение и особено има някакъв идеал, например, еди коя си жена е най-сексапилната, на нея само всичко ми харесва, това е отново признак на нарцисизъм. И сега ви повтарям, какви две неща, какви две поведения, навици, мисловни, ни тласкат и задълбочават в нас нарцисизма, това е сравнението и идеализацията. Винаги, когато има някакво и дори ако го казваме за себе си, например, нещо ни е харесало, което сме направили и казваме, аз съм най-хубавата или аз съм най-умната. Това е подхранване на нарцисизма. А ако си кажем, аз съм много умна, това е здравословно. Тоест, здравейте на всички, виждам, че сте тук. Ще се радвам да ми кажете как ви звучи всичко, което ви разказвам, възприемате ли информацията, сещате ли се за някои хора от вашето обкръжение или за себе си в някои моменти и въобще какво мислите, имате ли въпроси. Още веднъж, какво е нарцисизма? Нарцисизма е травма, рана по начина, по който гледаме на себе си. И две неща, които всеки ден в нашето ежедневие могат да задълбочат, дори да развият нарцисизъм. Първото нещо е сравнението, защото когато се сравняваме с някой, непрекъснато ще бъдем или повече, или по-малко. Много рядко ще бъдем наравно. И следващото нещо, това е идеализацията. И знаете, има от 10 Божи заповеди, не си прави идоли. Да? А всъщност, когато ние сложим някой, че е това е идеализиране. Имаме идол. Да? И винаги, когато гледаме към някоя, примерно, имаме някакъв идеал за жена. Идеализация. Ние, докато гледаме към този идеал за жена, автоматически се подразбира, че ние не сме идеал, съответно сме нищожество. Тоест, нарцисизма винаги е в идеал нищожество или бог-богиня нищожество. Съответно, печелещ и губещ. Винаги. И можете да различите такива хора, защото те ще казват неща като или печелиш, или губиш. Или те изяждат, или ти ги изяждаш. Да, едни такива свирепи вярвания. Или теб ще те таковат, или ти ще ги таковаш, примерно. Това всичко е нарцисизъм. Лекува ли се нарцисизма? Коригира се и се лекува нарцистичната травма. Когато вече говорим за нарцистично личностно разстройство, това вече спада към разстройства и то се лекува, овладява, но лекува принципно това, което казва науката казва не. Това, което казва енергийната терапия казва да. От моя опит, работейки с двете, и с науката, и с енергийната терапия, която е изключително полезна, дава уникални резултати, зависи до каква степен е развито това разстройство и зависи с какъв подход се работи и най-вече зависи от клиента и от неговите ресурси. Имаше още други въпроси. Сега ще се върна нагоре. Само да ви кажа това, защото е много интересно. И... други въпрос е, какво да правим с мъж нарцисист?
Сега ще поговорим и за това. И ще запазя ли лайфа? Ще запазя лайфа, да, 24 часа. Така. Вижте сега случай от моя живот, който имах възможността да наблюдавам супер отблизо. Случай на човек с, по мое мнение, 100% нарцистично личностно разстройство, психопатия. И това, което наблюдава в него, беше абсолютно постоянно пребиваване в или аз, теб, или ти, мен. Единия ще прецака, другия няма среден вариант. Абсолютно сменяне непрекъснато на роли. Тоест, аз до ден днешен, видейки в супер близък контакт с този човек, по негови думи, той казвал, те са ти ме познаваш най-добре от всички. А аз го поглеждам и не знам кой е. Защото съм виждала толкова много негови лица и толкова контрастни едно с друго, че аз до ден днешен, след 2 години, аз не знам той кой е. Единствено мога да определя вътрешното му дете и смисъл сърцето му. Но това е единствената константа. Всичко останало просто лица, които се смеят. Маски, маски, маски. Съответно, как се разви този мой човек, близък, вече не близък, съответно. Първо той беше център. Той беше център, събрал около себе си доста хора, супер атрактивен, супер интересен. Въобще е един от най-интересните хора в живота ми, който съм срещала. Но това, което имаше той и има все още, сега не знам как е, дали нещо се е променило, но това, което имаше много ярко, беше садизма. Това, което той обича да прави, е да провокира страдание, негативни чувства в другите. Абсолютно на 100% отиграваше нарцистическия модел. Сближавам се с някой, залепвам за него, давам му близост, давам му топло и в момента, в който този човек ми се довери, дърпам се, т.е. това е неговите постъпки, когато някой му се довереше, той започва да прави гадните неща. И много гадни неща. Ама много гадни неща, т.е. прецакване в бизнеса, по възможност с каквото може. И хубавото е, че почти никой не успя, кой знае колко да прецака. Но то са самите нерви, само нервите и само негативните емоции, които такъв човек ще те накара да изпиташ, са вече доволно много. Да. Но финансово почти никой не се опари. И какво се случи с него всъщност? Всъщност, живота му се разпадна и дойде нарцистическата депресия. А нарцистическата депресия се характеризира с празнота, с много голяма празнота. Тоест, когато погледне навътре такъв човек в себе си, той не вижда нищо. Той не знае кой е. И това е нещо много трудно и тежко. И всъщност той сега се лекува, но е много в жертва. Последното нещо, което ми каза, беше: никой не може да ми помогне. Да, защото той пребивава в състояние на жертва. И вижте, забележете и слушайте ме внимателно. Много ценна информация. Разковниче, това е разковниче. В нарцисизма, в хората, които проявяват силни нарцистически качества, това са хора, всичките те са хора, които за нещо не са поели отговорност. За нещо не са поели отговорност. И нарцисистите винаги са в триъгълника жертва, спасител, агресор. И те винаги отиграват всички роли. И жертва, и спасител, и агресор. И въобще цялата сърцевина на нарцисизма е инфантилност. Да, и
болката, която имаме на трети център в тази история е аз не мога. Тоест, трети център, трета чакра, когато е хубава, здрава, балансирана, пълна с енергия, тогава ние чувстваме, че ние можем. И това е нашата зряла личност. Да? Когато имаме там рана, блокиране, травма, тогава обратното, ние си мислим, че не можем. Съответно, преминаваме в ролята на жертва и търсим как да си набавим там каквото и да е. Успех, любов, пари и така нататък. По някакви такива пътища, скришни, манипулативни, измамни. Например, този мой познат, той супер много искаше да е успешен в бизнеса, обаче искаше това да стане прецаквайки другите. Тоест едно, другите да свършат неговата работа и той само да блести. И накрая всички го изоставиха, всички го зарязаха и той остана сам. Да? Тоест, нарцисистите си вярват, че не могат и че не са достатъчно добри. И съответно, също такъв пример е, например, тези качвания в социалните мрежи. Това също е вярване, не съм достатъчно добра, никой не ме забелязва, никой не ме вижда. И е възможно наистина от липса на енергия никой да не забелязва такива жени. И за да си вдигнат самочувствието, нуждата каква е? Нуждата е непрекъснато да се качват снимки, за да има някакво външно потвърждение. И също за нарцисистите е характерно те сами да си дигат цената. Например, цитирам ви история от живота. Нарцисист прави нещо за някого и казва: знаеш ли това мое време колко струва? Примерно. Или нарцисиста сам казва: аз съм най-готиния. Или жената сама казва: аз съм най-яката. Аз съм супер красива. Примерно. И колкото повече един въобще човек се и самоизтъква, толкова по-ясно е, че той вътре не е уверен. И той това нещо го няма. Да? И казва го, за да го внуши на другите. Да? Въобще, как си повишава цената, това нека да говорим на друг лайв. Но на въпроса, лекува ли се нарцисизма? Нарцистическата травма подлежи на корекция и на лечение чрез когнитивно-поведенческа терапия, чрез енерготерапия. Дихателната практика за трети център буквално изважда истории от детството, от юношеството, които са провокирали тази травма по самовъзприятието. Най-точно да го кажем така. И при мен за първи път, между другото, когато направихме дихателната практика в Alpha Lady Club за трети център, същата вечер имах мега осъзнаване, в кой момент от живота ми аз съм се почувствала по-малко от другите, на какво се е държало това нещо и лекуването, което беше да видя от сегашната ми позиция и гледна точка, дали това е било така, дали наистина аз съм била по-малко от тези хора, от тези съученици. При мен ставаше въпрос за юношеската фаза. Въобще, това беше една нощ, в която за един час просто супер големи, грандиозни осъзнавания имах и на следващия ден се събудих нов човек. Това е едно лекуване на рана. И въобще нарцисизма е съставен от много такива рани. Един път тук сме се почувствали по-малко от другите, после там сме се почувствали все едно не сме нормални, пък другите са нормални. И така събират много ситуации, които правят тази рана по-дълбока или по-плитка, да го кажем така. И ние, отработвайки една, втора, трета ситуация, ние все повече се чувстваме по друг начин. И вместо да се чувстваме нищожества и все едно не сме окей, ние чувстваме, че
ма чакай малко, всичко с мен е наред, аз съм си нормална, супер съм, това и това мога, това и това съм направила, постигнала. Тоест, да, нарцисическата травма може да се коригира, да се лекува и ако забелязвате в себе си такива неуверености, съмнения, то със сигурност пробвайте моите дихателни практики, защото терапията, само терапията, това е, разбира се, полезно. Но, дихателните практики, съчетани с терапия, това е просто друго измерение. Така че сега през септември в Alpha Lady Club ще работим именно трета чакра. Ще работим първа и трета чакра. И можете да направите такива дихателни практики с мен и Alpha Lady Club. И имаше въпрос да прочетем. Споменава се в други лайфове, че целта на нарцисиста е да доведе жертвата си до самоубийство, дори защото целта им е да разрушават и унищожават другите. Да, когато говорим за наистина нарцистично личностно разстройство и психопатия, да, това е за тях наслада. Те се наслаждават да измъчват другите. Как ви го казах с усмивка? Така. Добре, значи какво още? Дали можем как да се справим с такъв мъж? С такъв мъж няма смисъл да се справите, защото той винаги ще си търси неговия баланс, който е да ви прецака. И сега обаче ще ви кажа как да хващате такива мъже от самото начало и да не продължавате с тях. Окей? Значи, моята техника е следната. Въобще, каквито и да са мъже, още от самото начало, аз им искам нещо. Започвам да им искам неща и да им казвам така искам, така не искам, това. И мъжете, които са нарцисисти, те изчезват. Те изчезват, защото те са настроени да дойдат, да вземат и нищо да не дадат. Когато ти започнеш да им искаш, те виждат, че няма да им мине номера. Тоест, на тях им трябват наивни жени. На тях им трябват жени, които ще заслужават любов. Първо ще дадат и ще чакат да им бъде върнато. Да, на тях им трябват такива жени. И, например, аз съветвам и мои клиентки, като им кажат нещо, например, започнат да ги пришпорват към интимен контакт. И аз им казвам, тогава поискаме услуга. Защото когато един мъж пришпорва към интимен контакт, то е ясно вече, че той не е дошъл за нещо по-сериозно. И когато тя му иска някаква услуга, и той просто изчезва. И още по-добре. Тоест, с нарцисистите най-добрия вариант е те сами да си изчезнат. Да, и директно с искане. Например, имаше такава ситуация, той иска някакви снимки. От нищото така и се включва и изпрати ми такава и такава снимка. И тя му отговаря, да, ще ти изпратя, обаче ако можеш да ми помогнеш една ситуация. Аз имам нужда от помощ, тук така ми свършиха парите и платих едни данъци, дали можеш да ми помогнеш да си платя тук едно нещо. И какво правят те? Вижте, нарцисите казват да. И после почват да уговарят. Ама, мога ли да ти ги дам кеш? Сега виж, и банът ти нещо е грешен. Я виж пак да ми го изпратиш. И междувременно той печели време да смуче още енергия, още внимание и да се прави на луд, да не си спазва обещанието. И какво стана? Просто в такива ситуации и в тази конкретно, той не си спази обещанието. И казва на момичето, изпрати ми ибана ти, че този е грешен. А той въобще не е сложил ибана там, където трябва, ма ми праща някаква умряла снимка, скриншот, че не се намира този ибан. И казва, айде прати ми снимки, не виждам снимки. Тоест, това са такива мъже, които и жени също, между другото, ние не споменаваме жени, обаче и жените също са такива насилствени, доминантни, натискат супер много.
И те си искат тяхното и те няма да дадат. Разбирате ли? И тук нарцисистите са супер силен тест на граници. Дали ще си издадем ние границите. И когато на една жена увереността и границите й са по-слаби, тя ще изпрати снимка. И ще каже, еди какво си, еди що си. И той ще иска вече втора снимка. И тя пак ще му каже нещо и той вече ще загуби интерес, защото е получил една-две снимки от нея и нищо няма да изпрати. Да. Така че, когато някой така нещо виска, обикновено това са нарцисисти. И контратаката е, искайте им и вие нещо. И като не го направят, обязателно можете да ги нахраните, да ги наредите, да им кажете нещо от сорта на виж, не очаквах да постъпиш така. Или много съм разочарована. Или нали каза, че си мъж на място. Какво стана? Не знаех, че мъжете на място постъпват по този начин. Тоест, може накрая да има нещо от ваша страна, което да каже, че той не е окей, че той е виновен и напускаме ситуацията. Да. Как да се справим с такива мъже? Най-добре е с такива мъже да не сме в отношения. И ако сте вече в отношения, добре дошли на консултация. Защото имате нужда 100% от някой, който да ви помогне да си възвърнете границите и да си ги защитавате. Добър вечер. Да. И какво иска да ви кажа, така да си спомня? Да, накратко, когато въобще сте с някакви хора, които искат нещо от вас, искайте им вие нещо и като ви го дадат, тогава вие им дайте. И всички нарцисисти ще изчезнат, защото манипулацията, която иска да ви каже, е типична обещания. Почва и обещава. Това ще си дам, онова ще дам, това ще направя, онова ще направя. Тук имам едикви си много пари, тук имам много връзки, тук всички ме познават. И накрая какво ви дава? Нищо. И само където си изгубвате времето да говорите с него. И въобще. Греда. Между другото, знаете ли, един път тази моя техника, тя ме спаси. Един път ми се случи една такава ситуация. Малко опасна. И аз така запази самообладание и започнах да мрънкам. Искам това, жадна съм. Мрънкане, просто мрънкане. И това супер много дразни нарцисите, разбирате ли, те се побъркват, защото те са свикнали те да мрънкат, те са свикнали те да са центъра на света, те да имат проблем, те да искат нещо, разбирате ли? И в момента, в който човекът от тях почне той да е жертвата, той да мрънка, той да не е добре, те не издържат и изчезват. Тоест, как да се освободим от нарцисист? Като станем жертва. Като станем жертва, но в смисъл не негова жертва, а жертва на живота и него да го молим за помощ. Моля те, помогни ми. Не се чувствам добре. На този мой близък, който ви казвах, нарцисист, но той се лекува. Да? Хубавото при него е, че аз му давах много яки уроци, но нямах избор, т.е. щеше да съм или аз, или той. Той трябваше да се защитавам. Аз му давах много яки уроци и той прави всичко да се лекува. Т.е. търси много помощ отвън, търси някой, който да му помогне. Постоянно. Има напредък и сега се лекува. Да ви кажа, върна се при майка му и се лекува. Да. И него как го оттласнах вече съвсем да не ме занимава. Почнах аз да му се оплаквам, да му казвам, трябва да ми помогнеш с това, трябва с онова, не се чувствам добре. И той като нещо почваше да ми се оплаква, и аз му казвам, ти какво си мислиш, че аз съм много добре ли? И вече той така стои и така стои. И шок. Защото е свикнал, той е свикнал, принципно аз му реагирах преди по друг начин, и то всички му реагирах по друг начин.
Обаче им хванах цаката. И тази цака, да ви кажа, я хванах само от практиката. Само от практиката, не съм я чела никъде, но живота ме срещна с много нарцисисти. И ако не знаете, жените любовница кралица, като мен, привличат много нарцисисти. Защото нарцисистите, това е архетип търговец най-вече. Принципно могат и другите архетипи да са нарцисисти, но нарцисизма си е в архетип търговец. Това е трета и четвърта чакра, блокажи там. И аз си знам, че си привличам такива и вече съм спец в нарцисистите. Разпознавам ги по едно съобщение. Едно-две съобщения и готов. И как пак ви повтарям, как да се освободите. Не исках да ви кажа аз какво казвах. Чакайте да се сетя. Последния път, като беше дошъл да ме види, и аз му викам, виж сега, може да ме говориш всичко, само не ми се оплаквай. И цял ден това момче не се оплакало един път. И беше, но мъж на място беше. Направо евала. И аз чак си викам, не може ли такъв да си остане? Перфектен е. Обаче не може. Може за малко. Колко сладко говори за нарцисистите. Да, при мен някакво съобщение. Нарцисистите, това сме и много от нас сме нарцисисти. Въобще много от нас имаме нарцистическата травма и нарцисистите, това са просто едни деца, които са много ранени. И примерно този мой близък, за който ви казвам, аз много си го обичам. Аз го познавам и познавам, видях раните му, видях сърцето му, разбирате ли? И това е човек, който е супер нещастен. Нямам нещо негативно към нарцисите, просто трябва да се защитаваме от тях, разбирате ли? И ние самите, ако видим някъде, че сме нарцисисти, трябва да се коригираме. Просто това е инфантилност. Някаква просто тъпа инфантилност. И, между другото, за архетипите има различни класификации, които слагат различни имена на архетипите. И на архетип търговец, т.е. това, което ви казвам, вода с земя, името му в една от класификациите, които съм чела, е деца. На тях им казват деца. Яна, хипотетично, ако даде и после изчезнат, считаме ли, че е нарцисист? Не. При нарцисиста не иска да дава, защото няма. Да? И нарцисиста, целта му е не да вземе и да даде. Не, целта му е да вземе безплатно. Целта му е да предсака. Или той, ако даде, той ще даде нещо, което така или иначе ще го хвърля. Нещо, което не му е ценно, разбирате ли? Трябва много да сте ценни за един нарцисист, за да ви дава нещо. Кой знае какво. Имам само 5%. Така. Или чакайте да сложим на зарядно, но то стане късно. Хайде, последни минутки. Да, и аз се припознах. Когато не получавам това, което искам, започвам да си мисля, че съм недостатъчна, че трябва още, после ми минава, после пак и така вървим. Това е нарцистична травма. Да, и супер важно е да разграничим нарцистичната травма и нарцистично личностно разстройство. Да, естествено, в нарцистичното личностно разстройство има нарцистична травма. Но в нарцистичната травма няма задължително разстройство. Има просто травма, рана, комплекс. Да? Окей. Добре, красавици, още веднъж напомняне. Независимо какво искате да постигнете по темата за нарцисизма, Alpha Lady Club, септември месец, каквото и да искате по тази тема, да се защитавате от нарцисисти, да разберете как да комуникирате с тях, как да общувате с тях, да усилите границите си или да лекувате вашия нарцисизъм, вашата нарцистична травма, което не е страшно. Аз имам нарцистична травма също. Това не е страшно. Да, то
Alpha Lady Club през септември. Имаме 4 срещи, теория на вебинар, дихателна практика, първа и трета чакра. Ще имаме динамична медитация, която много ще ви хареса. И мастер-клас не, а практикум. Тоест на практикума можете да ми разкажете вашите ситуации и да ги коментираме заедно според вашите въпроси. Мотото всъщност на месеца това е не жертва. И ще говорим много за граници. Ще направим динамична медитация. Казвам не. Ще видите много яка. Когато той не осъзнава травмите си, какъв е въпросът? Когато той не осъзнава травмите си, той е неосъзнат. И повечето от нас не осъзнават травмите си, освен ако не са хиперобучени вече психолози с години стаж и освен ако не ходят на терапия. Да. Ще е уникален месец, точно така. Момичета, не ви казах, участието в клуба е 99 лева на месец и имате бонуси, които са свързани с изобилие и финанси. Който влезе в клуба, получава бонус мастер-клас изобилие, как да имаме повече, как да увеличим стандарта си на живот, начина си на живот да има по-високо качество и коучинг техника, как да имаме повече пари. Въобще е много полезни и много момичета, още като правят практиката, на първия месец вече имат повече финанси, повече пари. Така че очаквам ви, запишете се на лично съобщение. Ако имате някакви въпроси, също така не се колебайте да ми пишете. С удоволствие ще ви отговоря. И ще се видим, надявам се, през септември на месечната ни среща. Започваме на 7. Това е от мен за тази вечер. Пожелавам ви лека нощ и ви изпращам по традиция сърца. И отиваме да спим. Да. Чао!